Здравейте, аз съм Деси от GoGuide и в момента вървя към редакцията на списанието, където ме очакват три продукта на американския бранд Redken. Имам да пиша ревю за тези продукти, но реших, че най-удачният вариант е първо да ги тествам. Ето защо съм леко притеснена, никога не съм си оправила косата пред камера, но и знаем, че никога не е твърде късно да се изложиш. Така че екипът на Night Shift ще бъде супер добър да ме заснеме как тествам продуктите и след това приготвям прическата си за After Work Social Club, партията на GoGuide, което ще се случи до вечера. Останете с мен до края, защото ще дам и код за отстъпка именно за продуктите, които ще тествам в тази серия. Yeah! Обикновено не виждате мен в рубриката Go Beauty, но днес съм тук по няколко причини. Първата, разбира се, е факта, че трябва да си напиша ревюто за новата серия Acidic Bonding Concentrate на Redken, но освен това, аз съм горд притежател на една естествено чуплива, освен това изорсена и, за съжаление, изтощена и суха коса, е за последните две серията твърди, че ще се погрижи. Днес ще ви покажа три продукта на Redken, момент само да ги взема. Ето ги трите стъпки от Acidic Bonding Concentrate серията. Това е шампуанчето за увредена коса. Това е балсама, който ще възстанови тази увредена коса. И накрая имаме крем, който е без отмиване. Той ще ми помогне да се стилизирам прекрасно за партито. Вече съм в банята, мястото, което доста често се превръща в фризьорския салон за всички бързащи момичета като мен, които нямат много време да ходят по салони, за да си оправят косата. Ето защо Redken супер много ми харесва, понеже е точно такъв бранд, който се грижи за нас, вечно бързащите млади жени. Започвам с шампуана и ето, първото нещо, което веднага се забелязва е плътната текстура. Личи си, че е част от най-интензивната грижа за увредена коса на Redken и предполагам, че именно благодарение на плътната текстура шампуанът е и много икономичен за използване, тъй като за една средно дълга коса като моята не се изисква голямо количество, за да бъде измита тя. Освен това, текстурата е супер приятна, на добир е като коприна. Уха е, сякаш в шампуана направо има цяла кошница с тропически плодове подредени вътре. Просто истинско удоволствие да се използва такъв тип продукт, а още по-добрата част е, че в описанието четем, че няма сулфати, което в дългосрочен план всяко на момиче знае, че трябва да следи дали в продуктите, които използва, има сулфати, тъй като те могат сериозно да повредят косъма на косата. Продължавам с следващата част, която е супер забавна в едни ето такива огромни кавички за мен. Просто защото, както другите притежатели на чупливи кадри коса знаят, понякога положението с разрестването може да прилича на разплитане на китайски пъзел загадка. Доста сложно, както виждаме. Но с Acidic Bonding Concentrate балсама смятам, че ще бъде много по-лесно цялото това упражнение. Текстурата е супер гъста, изобщо не се разтича, но освен това е много хлъзгава, затова разплитането на тази заплетена коса става много по-лесно от обикновено. И предполагам, че в дългосрочен план това нещо ще бъде дори още по-лесно, тъй като балсамът, част от тази серия за интензивна грижа, подхранва много интензивно косама, възстановява нарушените връзки в него и превръща косата в една наистина добре изглеждаща, подхранена и здрава коса. Вече съм на най-любимото ми място пред огледалото. Разбира се, не ми е чак толкова любимо сутрин рано, когато се опитвам да си вържа косата и хвърчащи косички излизат от всякъде, но днес случаят изобщо не е такъв, защото съм стигнала до третата стъпка,
а именно кремът без отмиване на Redken. Той се нанася като финална стъпка в грижата за увредената коса на леко подсушена коса след използване на шампуана и балсама. Ето така по краищата и дължините. Любимата ми характеристика за този крем без отмиване е, че предлага термозащита до 230 градуса, което означава, че мога да направя общо взето каквато прическа си пожелая вкъщи, без това да увреди косата ми, а напротив, даже тя ще изглежда още по-здрава и отпреди. Хелло! Както виждате, серията на Redken обогатена с лимонна киселина и формула за интензивно подхранване действа почти моментално. Обаче аз нямам много време за повече приказки, защото Afterwork вече започна. Аз не съм там, което означава, че е доста скучничко. Шегувам се, разбира се, на Afterwork винаги е супер яко, особено когато си с много хубава прическа и не ти пука, че фотографът на събитието ще те изненада от някъде из невиделица. Бързам към Afterwork и ще се видим отново в следващото видео, а за това палец нагоре, повече за Redken и серията четете на сайта ни goguide.bg. Забравих за кода. С код GOGUIDE10 през линка, който ще намериш в описанието на това видео, можеш да си вземеш продуктите на Redken от тази серия с 10% намаление.